на всички, вие сте с PIG и аз съм Гошо и днес ще ви представя Мафия 2. Така, New Game, Easy Continue. Така. Да се сейфа. Това няма да го гледам. Мисия 1. The Old Country. Сицилия. Юли 1943 година. Operation Husky. Добре. All right, Scaletta, take the shot. Allora, traditori! Какво? Sei morto! Come on, we gotta clear those balconies, Scaletta. Behind the sandbags. Stai bene? You guys had enough yet? Sparao! Fuck, Dai, you're falling Matteo, back. Let's vai. move. On me. Бързо. Shit. A Look out. terra! Shit! Here, Scaletta. Oh! Gesù! Ammacciarsi le zampare prigioniere prima che arriva l'esercito. Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way. Terrific. All right. You and Williams take out that machine gun nest. Then find the prisoners. We're gonna need every man we can get. Hey, Scaletta! Over here! Doku! Pinchiolo! Ain't getting through this way. Чакайте малко. Съжалявам, че ви спирам кеф. Така. Извинявайте, ама малко. Къде да се прицеля? Айде. Горете, бокуци. Аре, горете са. Другия път, като заплашвате американския боец, така става. Ваним пушкалото. Имам още едно. Опс. Оръжие. Оръжие. Бам! Бе! Ей, топ следва. Айде. Окей. Виждам тебе, човек. Предай се. О, що го спасих тогава, като че го убият? Няма да от този изход, капитане, няма да стане от тук. О, след вас ли добре? Аре, умирай. Тебе колко шума трябва да ти леем, бе? Какви вътрешни капитана, бе? Фак. Давай. Това ще е MG-то и да почваме. Елате, бе, слава баци. Да ви на паметничето. Да ви го... Искате ли малко така, Умирай, бе. Аре. Сега вашия паметник няма да го има бокуци.
Новия... харесва ли ви това? Това. Фак. Танк. Йогай! Фак you! Кой го изика този танк? Ей, сега ще ви бързо. Ага. Хората те ги убиват, който мислят, че не е умрял. Ей, само ако си го застреля. Скифъм го, няма да го гледам. Извинете, обаче съм малко болен. Второ си. Скип. Джо Базел. Така, нямаше нужда да припявам. Още каква хубава кола. Аз искам да имам костюм като на Джо, много е готин този. Много е як. Много яки песнички в това радио, не знам. Empire Bay. Да знаете, че аз не съм играл до сега тази игра. В принцип. Просто знам как се убива. Това е най-интересното. Това не мога да го скипна пътуването. Вижте, тук има магазин за хора, за дрехи. Ето го. Много е. Има много неща тук, за жалост. Не може, обаче не можеш всички да ги пустиш. Ама се намирам времето. Така. Някой път. For rent. Добре, for rent. Така. Баба. Не знам. Diamond Must. Не знам. Тук има някакви хотели, са измислили. Какво да ви кажа? На здраве, да. Ще го стигна това. Тук да му остави това такси. И тук има една за фосфалния, това е добре. Добре. Стигам съм се свиркал. Може ли един вестник? Не! Майко, гроза, аз съм войник, как няма да получа вестник, бе? Опай, бе, това е по-грозно, ничего не бях виждал, вижте. Не, бе, сигурно. Ще да ги изгледам. Добре. Загледах ги. Какво е, моят куфър е по-голям, ария. Какво се Равнявате с мен ли е? Слабаци. Само ако беше ме оцелил с въгърма с пушка. Майка ви база. Тук има някакви пушки остарели, объртели, не знам си кои. Не знам си що, не знам си какво. Дано тук да има някакво плейбой списание. Падай долу! Тъпа котка. Остава се. Видо, влизай! Мама! Добре, това ми е сестрата. Лека нощ. Трябва. Use the bed, т.е. Такива неща.
И така нататък. The next day. Добре. Сега, сейфинг. Добре. Жакет. Мама. Да, бе, мамо, знам, че не трябва да хода с Джо, ама той ми е приятел, сега ще излъжа. Опс, готово. Излагах майка ми, какво си мислиш ти? Така. Лътка, майка ти, какво ме изнерваш? Само ме изнервят тия, бе. Какво правиш тук, изчезва от сестра ми, махай се, аз върши бизнес. Вито не, така ли? Сега ще видим. На ти една глава, бе, педерас. Така, Какво ми се пи, паши? Какво ми се паеш зад гарда? На ти. Яш това. Не, още не. Сега ще го прибия набързо. Така е. Слабак. Ейти, 1, 2, 3. Аре. Слабак. Нати, 3. Нати. Падай на земята. Какво? Ще му удръж така ли? Нати. После това зашеметяващи. Сега ще довърша. И един довършващ. Ети сега един довършващ. Майка ти грозна. Изчезвай от сестра ми, че ще те прибия. Изчезвай, ти казвам. Он иска от 2000 лева, да? Това ще стигна пеша, бе. Че да видим дали ще срещнем някой полисмен. Само още някой да не се заяде, защото ще яде бой. Нема бабата. Полицай! Ще ми пишете ли акта? Полицай. Стъпвам ви през тревата, ще пишете ли акта? Капанах. Така. Влизам с гръм и траса. Нищо не ми пука. Вада си пари от джоба и... Абе, другото не го знам. Извинете, знаете къде е Джо Скалета? Не, да, Джо Барбароса. Да, добре. Нищо не разбрах. Да ми кажа. Нищо не разбрах. Джо! Дай да го видим. Трябва да си мете тука. Ей. То само я видя. Те е лудия Джо да е. Гащи. Вижте. Здравейте, дами. Вижте.
Луда работа, да. Сега, тук сме по бизнес работи, то да се облича. А така, идвай сега, братле. Дай да видим снимката. Дева, пияня, дева. Абе, Джо, ти си пиян, бе. Де, Балудия, дева, пияницата му, дева. Много пие, ама супер отпича. Така. Аре. Да, искам да карам, айди. Да, ключовете. Слагаме ограничителя, който се слага с L. И бейби. Така. Имаме... Тук няма знак стоп да се оглеждам, направо минавам. Аз съм с предимство, защото съм от дясната страна. Така. Стой. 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 А, така давай се направо. Кърти. Докъде кралти? О, това до разбивача да ключ май. Да, мисля съм я минавал с един приятел от тях. Така, къде бе? Аз съм на ходове. Аз съм с предимство. Или те такива неща не знаят. Бип. Абе, дева гадните тъпи тъпанарки. Вижте каква количка, а? Не ви харесва ли? Уоу. Направо е убийствена. Визит Джусепе. Какво? Джузепе. Си Джо. Това ще направи таш. Джузепе, какво става, бе? Иначе сега. Добре, това го скипвам. Или трябва да го гледате. Еми, ще го купа. Опа, трябва да се натисни Leave. Аз пак Escape. Добре, сега трябва да ги учим трито райберчета. Сега ще ви покажа. Много е на тази ключалка. Сега ще ви покажа. Много е яко. Това ми помага много в принцип. Double и е. Значи с E се дига и оп, готово. Отключено. Чакайте. Някой ми звъни. Така. В момента трябва да последвам Джо. И сега, готово. Значи ще спра за малко видеото и после пак ще го пусна, защото някой ми звъни, извинете. Извинявайте, че се забавихме. Така, сега къдем тази кола? Отворено ли? Абе, за мен няма ни отворени пъти. Тази кола се издигва всъщност. О, стой. Къде има? Само ако се стрема. Ще ти еба майката. Къде има шоп? Дай газ. Значи...
моля ви се. Малко съчувствие са. Аз не съм крадец. Аз съм почтен гражданин. Ся... Стоп. Сега ще разкарваме полицаите безпокойно, бе, момчета. Елате на тук малко полицаи. Сама сега са попетите. Don't worry. Готово, това ще следва. Сега, leave. Хубаво да седите. Той е вид. Don't worry. Be happy. Добре, сега стига свиркване да се захващаме за работа. Това е много яка. Така, продължавам. Дай на тука. Газ. Дай. Така. Да отиваме към Бруски. Робшоп Бруски. Риверсайд. Стой! Така. Заповядайте на нашия Робшоп Бруски. Притопяваме коли, като за последно. Учим да стреляте, как да гасите пожари и как да подпалвате коли. Елате, само Робшоп Бруски. Който не дойде, ще бъде застрелян. Каква реклама съм? Така. Don't worry. Be happy. Така. Минаваме надясно сега. Наби спирачки! Нямам ръчна тук вече. Късмет. Гъншоп. Къде караш, бе? Иначе ти не се научиха да карат. Отиваме към Брускито. Така. Ето тук са. Туч. Праскай тука и... така, сега. Ето го Бруски, това е дъртак Бруски. Сега, купаме бе. Ето тук го удат. Банк. Банк. Аз съм много добър, а? Какво ще кажеш, а? Какво ще кажеш за мен, а? Drive to Star Bar with Joe. Къде се намира то? Стар Бар.
Сега ще ви кажа как да стигнете до него. По най-бързия начин. Според мен да. Don't worry. Be happy. Полицията, значи, изобщо ни чакат. Вижте, полиция, сега ма блъсна, що ни го фанахте? Само мен фащате. Пу, гадни полицаи. Сега съм тук, дай газ. Шапка, значи, дигам 50. Фаща километража 50. Рън на трета 60. Така. Фаща 70. 70. Имам да управляваме колата. Стой, набирай спирачки. Фащай това. На 40, карай. Стой. Тапанари на улицата. Газ надолу с 40 км. 30. Втора 40. Дигам пак на първа 20. Пак 30. 40 на втора. Абе, луда работа с тия скорости. Стой! Ще отнесем стопа! Няма кой да спира. Така. И тази статуя е много красива сега. Много хубава ми изглежда. Наби спирачки. Ага, дрифтче. Ама виж го, значи, той е тапанар, бе. Абе, ченгета, къде сте да го съдите сега? Той се вре в мен, удрама, па после аз съм ви виновен. Пу, майка виден. Don't worry, be happy. Ария, иначе заспах. Значи искам да се кача тук при тия беседки, много изглеждат красиво. Добре, да не се възикам сега. Тук после живея. Значи един мой приятел беше превъртял играта, супер яко. Ама, нали, аз не съм играл само. Той само го гледах как цъка. Значи, супер яко, тук си имаш една къщичка, обаче ти я горят. Стой. Дай ми гач надясно. То са ни го щупили. Само мигач наляво. Ляв мигач дадох. Don't worry. Be happy. Така. Започваме, да. Тук трябва сега да крадем май една кола, ако не си ни греши, ако не греша. Ако ми е точна паметта. Ето, тук. Ето, тая кола. Джо много иска. Халя. Добре, скипваме го. Къде съм, бе? О, другата страна.
Извинявайте, че не говоря много, ама това преследване малко задълбочи. Така че това сега да ви кажа. Сега се връщам след малко. Изчакайте. Ще затворя това да го извинявайте пак за прекъсването. Малко ми е трудно. Обаче пак ми звънят ми хората, обаждат се от тези неща. Така. Това ако не е Джо. Сега трябва да претопим колата. Претопена е и имаме 300 долара. Сега се връщаме. Имам 300 долара, супер, а? Пошкайте. Сега е време да се връщам към Джо. Този път е много як иначе. Значи аз го намерих с приятеля, когато играеше и изведнъж нали дойде тук от грешната страна и нали този път го видяхме изведнъж. И така. И да, това си го знаем. Той ли не го знае, де вече? Та игра, колкото пъти с хората са играли, не знам. Интересна играта, има много неща, много яка. Просто тази игра незабравима, никога няма да я забравиш. Да завода. Да, и сега към Джо. Охо, колко заобикален има. Който аз съм измислял друго такова, къде не се заобикаля. Обаче, проблема е, че тия се врат в тебе, защото си в насрещното. Абе, къде карате в насрещното, бе? Аз съм тук сега. Не, аз карам в насрещното просто. Значи карам нарочно, за да мога да пристигна по-бързо, за да знаете. Их къде карат тия тапанари, значи много се ядосвам така, когато някой кара погрешно. Их аз пък къде я паркирах точно до Stock Cars. Значи това ми я подарява тази кола. Що ми я подарява гараж. Хайде, сега да пием по една бира. Здрасти, Джо, такива неща, не върши такива игралци. Това е зал на втора тачка. Още един етаж нагоре и това е. По-долу слизаш, а когато се такова, така. Да. Тук. Джо Барбър. Open the fridge and take some food. Oh, да, baby. О, да. Да, супер. То е много хубаво легло ми подарява, бе. Що? Мисия трета. Enemy of the State. Добре. Джос апартамент, февруари, 10 февруари 1945 година. Ставам. Сега да ви кажа, мисля, че това ще ни е целият епизод за нас. Повече ще качваме с моя приятел, ние сме двамата. Качваме и други клипове, не само на Mafia 2, на Minecraft, на GTA-ката и такива неща. И дано да ви харесваме. Не забравяйте да се абонирате
I ciao do novih sešti.